Понякога животът ни поставя в ситуации, които изглеждат като битки. Някой напада с думи, с действия, с енергия, с обвинения, които не сме заслужили, с гняв, който не ни принадлежи. И първият човешки инстинкт е да се защитим, да отвърнем, да обясним, да докажем, да покажем, че не сме това, което другият казва. Но понякога най-голямата победа е в това да не участваш, да не влизаш в битката, която не е твоя. Защото когато някой напада, той не се бори с теб, той се бори със себе си, със своите страхове, със своите сенки, със собствената си неизказана болка. А теб просто те е избрал за огледало, в което да хвърли своята болка, надявайки се да се освободи от нея. Нападателят често изглежда силен, с думи, с увереност, с подкрепа от други, които стоят зад него. Но тази сила е външна, а не вътрешна. Той се загражда с хора, които вярват на гласа му, а не на истината. Хора, които самият той използва като стена, за да не види собствената си уязвимост. Отстрани изглежда като борба между два лагера – нападателят и неговите съюзници срещу теб. Но в очите на наблюдателите често се вижда друго. Те усещат, че има нещо неестествено в тази агресия, нещо изкуствено, насилено. И макар да не го изричат, вътрешно разпознават къде е истината. Истинският наблюдател винаги вижда. Той вижда, че този, който мълчи, не е слаб. Той просто не е решил да храни войната. Той вижда, че тишината не е поражение, а избор. Избор да не влизаш в полето на разрушението. Всяка битка изисква две страни. Ако едната не се появи, битка няма. И това е най-голямата сила – да не се появиш. Да не позволиш да те вкарат в сценарий, в който всичко вече е подредено. Кой е злодей, кой е жертва, кой е публиката. Защото в момента, в който влезеш да се защитаваш, вече си приел техните правила. Вече си в играта им. И каквото и да кажеш, ще бъде тълкувано срещу теб. Така че истинската защита не е да се браниш, а да не приемаш полето на нападение за свое. Когато не участваш, в началото изглежда сякаш губиш. Няма кой да чуе твоята версия. Няма кой да те защити. Но след време истината винаги се подрежда сама. Тя няма нужда от шум, от защита, от публика. Истината е като светлината. Може да бъде временно закрита, но никога угасена. Нападателят обикновено не осъзнава, че в очите на наблюдателите той губи още в първия миг. Защото агресията винаги се разпознава. Хората може да не кажат нищо, но чувстват. И с времето усещането става знание. Онзи, който е мълчал, който не е участвал, който не е защитавал себе си с шум и обвинения, става силен. Става чист. И животът сам му дава възмездие не чрез отмъщение, а чрез хармония. Вселената не забравя кой е нападал и кой е мълчал с достоинство. Да не се защитаваш не значи да си слаб. Значи да познаваш енергията на истинската сила. Да знаеш, че не всяко движение е действие и че има победи, които се постигат в тишина. Да не се защитаваш значи да разбираш, че нападателят не може да отнеме нищо истинско. Той може да хвърли думи, но не е да промени твоята същност. Може да събере хора около себе си, но не и да създаде истина от лъжа. Победата идва не тогава, когато другият падне, а когато ти не се огънеш, когато стоиш в центъра си, когато не се поддаваш на бурята, когато можеш да гледаш всичко отвън и да кажеш: това не е моята битка. И тогава се случва нещо тихо, почти невидимо. Нападателят започва да губи сила. Без противник, енергията му се връща към него самия. И всичко, което е хвърлил навън, започва да го обгръща. Това е законът на енергията. Каквото изпратиш, се връща. И ти стоиш спокоен, в мир. Не защото не можеш да се защитиш, а защото не искаш да влизаш в ниските чистоти на битка. Защото разбираш, че тишината е твоята броня, че достоинството е твоя меч и че присъствието без отговор е твоята победа. Няма нужда да се доказваш. Този, който има нужда да доказва, вече се е усъмнил в себе си. И този, който е в истина, просто е. И когато бурята отмине, наблюдателите си спомнят. Помнят кой крещеше и кой мълчеше.
помнят кой хвърляше камъни и кой остана в светлина. И тогава идва истинското признание, не чрез думи, а чрез усещане. И така печелиш битката, без да воюваш. Печелиш, защото не си изгубил себе си. Печелиш, защото не си позволил да влезеш в енергията на разрушението. Печелиш, защото си избрал мира пред егото. Печелиш, защото си останал в любовта. И това е най-висшата форма на победа. Да излезеш от битката цял, лек и по-мъдър, докато другият, който е започнал, остава сам в прахта на собствената си буря. Не участвам, но печеля, защото истинската победа е в това да запазиш светлината си, дори когато някой се опитва да я угаси.